Днес влизаме в екшена с ето тази Kia, която е в леко трагично състояние. Не знам кой е карал, как е поддържал, но със сигурност много се е постарал да я докара до това и състояние. Невероятно замърсена и с невероятно лоша миризма вътре, но нека да запретнем ръкави и да я направим отново чисто нова. Ай, тука под седалките вълци ли гледаха, бе? 2, 3. И ето само докато я разглобя на какво заприличах. Ако и вие искате супер здрави и яки торнадори и каквото и да е детайлен оборудване, химия, четки, пасти и какво ли още не, вашия сайт е autocare.net и с промокод Detailing10 ще спестите 10% от вашата поръчка, а и ще ви дадат по-хубави продукти. Дами и господа, вижда му се края, или поне края на таблото, ама дай ще така да се види химията. Най-доброто. И всичко свети. Сега е време да почнем да сглобяваме
Тук е малко ръждясало, не е мръсно, спокойно. Такива стъкла скоро не бяхме правили. И ето е колата напълно готова, сглобена, подхранена, почистени стъкла, абсолютно каквото може да се сетите. Доста са надрани обаче, но това вече не е по нашите сили. Направихме всичко възможно. Да видим тук какво състояние е мокета. Безупречно. Колата стана един път. Сега ще изкараме навънка, ще й пуснем озон, но там няма нищо интересно за снимане. Смея да твърда, че колата просто стана уникално. Има ли черничкото, където ви показвах? Не, го няма. Свети от всякъде. Само, моля ви, празнете си колите преди да ги докарате за детайлинг. Случва се някой път да забравя багажа тук при нас и стават такива криви ситуации. Скоро обмисляме веднъж месечно да вземем такава и дори по-замърсена кола и да я правим напълно безплатно. Така че пишете в коментарите дали ви се струва добра идея. Просто е така за кеф, пък и да зарадваме хората. Това беше всичко от нас за днес. Чао!